Здравейте, аз съм Ифиас и сега ще направим кратко видео. Да ви кажа кои, поне според мен, SBC-та с играчи си заслужават в началото на играта. И кои просто може да избегнат, тъй като ще има доста по-добри карти. Така, първо искам да ви покажа карта, която наистина си заслужава да се направи и има потенциал. Само ще си правим тук ни обекти. И това е един кореец от Лайпци, това е новия Тимо Вернер. Хванг Хи Чан, не знам ли го произнася точно правилно. Това е като резерва 21 матча, 12 гола, 4 асистенции, скил му 3, ако писал достатъчно прости трикове има, с които за една резерва. Той може да играе добре на крилото, независимо че има 77 пейс, може да играе като втори нападател за контратаките. Картичката е доста добре, независимо че има и малко физика, сега ще видите. High Medium Work Rate, десен крак, Weak Foot 4. Доста добре, това е за мен Тимо Вернер. Както и за доста други хора го казват. Composure му е нисък, това не е никакъв проблем. Agile е, макар че за тази шифа горе-долу се ядва и да не е. Добър джъмпинг, добра стамина, все пак е и резерва. Финишинга му е малко, аз изобщо съм оставал някаква спешна карачка, просто е така съм служил да има. Техничен дрибъл, техника от дриблер, това е супер добре, защото и на компютър ви помага. Това за джал дрибъла, ако използвате, ще е голям буст за тази картичка. И за супер съб, дори за титуляр може, но аз предпочитам да го ползвам като супер съб. Тази картичка ще ви свърши работа, изключително ефтина и мога да ви кажа, че със сигурност ще има поне един информ тази карта. А получили информ, най-вероятно ще бъде картичка ще стане 80. Аз 93 пейс и да кажем около 80 шутинг вече и малко 80-82-3 дрибъл ще стане смъртоносна карта. Една от най-добрите супер силове. Другата карта, която може да си направите, в смисъл толкова точно с задача е Диего Йота или Джота. Супер картичка, която може да се ползва и на кама. 5 пикфут, 4 скил. Скоростта тази година, нали, по-точно пейса не се усеща чак толкова много за определени карти. Тази карта не прави изключение. Доста е добре. Макар и по ниски статистики карта се усеща като поне доста добър камп. Така че като за резерва или просто за временно ползване, преди да получи някой друг информ, поне се надявам да получи, е окей. Сега да идем на точно на SBC-та, за които не говорихме. Натиснах друго и се върнах. Върна на мене. Нищо. Трябва да се излагаме. От всички карти най си заслужава принципно да се направи Ансо Фати. Но с отварям една скола, ако имате много untradable карти, които няма ви трябва. Картичката е доста хубава. Доста хубава, ето виждате статистиките. 78 финишинг, outside foot shot, technical dribbler, speed dribbler. За Agile е просто прекрасно това нещо. И това, че мога карата отдалеч, това когато има outside foot shot, означава, че мога да правите и финеси. Ако има и финеси, трябва да става супер, но не най-вероятно няма влизат всичките, но outside това означава ударите отдалече, което е супер. Хубави, много бърз, много повратлив, баланс супер, реакцията само малко обавя, но това не е никакъв проблем. 4 skill move, 4 weak foot, high medium, картата е супер, но ако не трябва да давате пари. Или ако прямо, защото ще може да си купите Дембеле и да ви свърши почти същата работа. Защото Дембеле е по-добре на кама, поне аз така ми става мина или като нападател. Ансо Фати просто иска 8-5, 8-3, 8-6, това е доста за началото на игра според мен. Излиза около 170 000. Да затворите на ранен етап, когато нямате и добри играчи на всеки един пост, които да се представите за Weekend League, за мен е абсурдно да го направите. Ако имате пари или имате доста untradable карти, това е тази картичка и коречето, което ви покахме малко са най-добрите избори лично за мен до момента за картичка. Тиаго нямам нищо против. Тиаго даже го харесвам като футболист, но с този пейс
този пейс, този баланс. Много добри статистики в защитен план, но като цяло картичката за мене не става. Не иска нищо, мисля, че като цяло 82, да, в смисъл лесно се прави, но губите цяло 82, който приемо на бита в Алсофати и сложите още една силна карта и силно направите. Аксел Вицел. Че Аксел Вицел, лидършип сонли плеер. Добри статистики, но в физика и защита е намален с по 9 единици, спрямо мисля, че е обикновената му карта. Флашбека е направен, мисля, че някой беше споменава или просто може би се базикаха в футбини и другите сайтове, че просто съм направил тази карач, който е бил по-млад, в смисъл, който е играл малко по-такушто в по-предни позиции, затова е така. Но не знам, това за мен е един от най-големите скамове за началото на играта, ако си го направите. 4-4 е, лошо няма и Орк Рейт е медиум-медиум, което означава, че нито ще седи постоянно отзад, нито ще седи постоянно напред, и като иде отзад ще седи пък отзад, пък като иде отпред ще седи отпред, смисъл не по-бавно някакви глупости и взимате си някаква картичка, която не знае къде е място, нито дали ще играе напред, нито ще играе назад. Нито има статистики толкова добри да играе напред и да ви решава мачо, нито има толкова добри статистики да седи отзад, нали? Макар че на този етап в момент от играта не знаем точно как е максималната мета и дали тази карта просто някои от статистиките наистина лъжат, както и предни години, но тази година статистиките страшно много лъжат и подлъжат. Но в крайна сметка, ето 8-4, 2-8-4 и 1-8-5 за тази карта. При положение това пак е някъде от над 150-60 хиляди, извинявам се, ама на този етап на играта да си затворите близо 200 хиляди коинс, при положение, че играчи ще почнат да падат, или да си вземете един или двама сравнително добри играчи, някакси не, аз предпочитам да ги дам тия пари за Сисоко, който ще ми свърши перфектна работа отзад, който ще струва 50 хиляди, да ми останат още 100 хиляди и да си взема, да кажем, още някакъв CDM, сравнително добър, нали ако правим, кажем, немско или испанско, защото приемо Де Йонг мисля. Да си взема приемо Де Йонг или Валверде и да си реши проблема. Левин, Калвард Левин, няма нищо, да, доста му харесвам прогреса, но 3-3, окей, добри статистики като цяло. Но отново карта, която излиза скъпо. На предни години излиза 70-80 хиляди, предни години SBC-тата от играч на месеца за Англия бяха супер ефтини и доста щупени, докато тази карта според мен не е толкова щупена, както да кажем Пуки миналата година или Варди мисля по-миналата година в началото. Така че бих я пропуснал. Иска 8-3-8-4, не са толкова големи изискванията, но отново заключвате ни 60-70 хиляди, които бихте ги дали и бихте си взели сравнително доста добър нападател, примерно в Англия. Значи да, за тия пари мисля, че може да си вземете Ричарлисън и Габриел Жезус, може би двамата заедно, които ще свършат два пъти по-добра работа от Калвард Левин случайно. Така че не знам, за мен това е скам, това е много на скам, това е приемлив скам. И единственото хубаво нещо е, нали, най-така, от което няма как да се набутате, е коречето. Което като обикновена карта е супер добре в момента, дори на тези статистики. Това за мен е новия Кент или Орсич. Като също така има потенциал да се апгрейдне и да стане много голяма машина. Това беше от мен за краткото видео. Обяснил съм там някакви неща. Надявам се да харесате, да може да коментирате дали според вас тези неща, които как са вярни, какво бихте, защо бихте си направили някои от играчите, които примерно аз съм препоръчал, би ми било интересно да свържим някои дискусии в коментарите. И така, до нови срещи, бай-бай!